Идеално излизане. Да, той е. Го нямаш. Той ни гледа. Митко! Митко! 4.37 междинно време. Добре, съвсем на време се появяват. Може. 4.37. Борите. Ей, това е. 100% секунда. 4.46. Поръдът минава падна. Добре ли си диви ръка? Добре ли си? Окей. Вам не прави за няколко секунди. Браво за положение полисменти. Само се радваме, когато ви няма ни. Давай машината да е здрава. Мерси за помощта. Не, Митко! Не! Обещах ви напрежение, ето ви напрежение. Добре, много скоро излизане от виража на поредния райдер. По време е до тук 4.43. Мераклия да влезе в петицата. 5 минути има преди. Още един състезател между двата виража. Дълъг. 4.57, 4.59, даже си под 5 минути. Поредният състезател е някъде в гората, имаме още един на виража, черно и зелено. Добре, нямаме изтърваване на виражите, още един дълъг дръп с леко избягване на задницата. Малко Марио, 4.49, 4.51, с мачка още 9 секунди от предишния. Има още един, който трябва да излиза от гората, какво е неговото междинно време, 4.28, добре. Айде, давай, се натисне си предния, 4.33, 4.34 и финишира с 4.35-39. Отново имаме ниско смаляване на дистанцията и на времето. Добре, дълъг красив дроп. 4.21, още по-добре от предишния. 4.23 на 4.25, който време 4.25-28 стоки. Заслужено. Излизане от единия вираж, хоп, мята задница, опитва се да оправи посоката и върши работа момчето. Не изпуска виража, а така давай 4.20, не, пардон, точно така 4.27, пак доста прилично време за това място от пистата. Ето го излиза, решава да не скача момчето, пести 4.41, помпай! 4.45, можеш още! Добре, под 4.50 си. Още един състезател в скоростната оценка, той се показва на 4.31. Давай! 4.35, 4.36, 23 стоки. Така, мисля, че има леко полягане в транзита между двата виража става, колко се му 5 секунди. Давай! Връщай темпото обратно. Няма се притесняваш от падането. Лесно ми е на мене, гледам да се изпукам. Добре, момчето падна на 4.29, не е ми на 4.20, има още шансове. Още един райдер се показва. Полегна точно преди транзитена. Добре, може 4.43 пак с полягане да спечели добро време. Хайде, ставай! На много кофти място падна човек и не може да тръгне. Добре, изнасяме, мисля, че... Добре, успях. Малко се разконцентрира, според мен, не можа да тръгне време. Да, нормално, 4 колко е горе. 4.30. Иначе след времето да е доста добре, но узи. Точно преди транзишън нещо изтърва. Добре, на най-горните виражи се появяват още двама, така че се трябва да влезнат и те. Добре, дълга красота от дропа. 4.46, добре, ако не беше паднал наистина, се взима с чудно време. 4.49-89. Айде първия се показва на големия вираж. Имаме 15 метра разлика с задния. Някакво междинно време на първия 4.32. Дълъг дроб 4.44. Давай! Браво, мамо! Супер си 4.47.96. Още един дроп, добре. 4.24, малко по
0